Здравейте, Get Weekend е на гости на единствената и неповторима Белослава в ателие. Какво ще ни разкаже тя и какво ще сме ви приготвили за уикенда, ще разберете само ако останете с нас. Най-авангардното кабаре в света, парижкото Le Crazy Horse, гостува в София в рамките на световното турне Forever Crazy. Момичетата са облечени само в светлини и аксесуари, а спектакълът ще бъде изпълняван по два пъти, петък и събота съответно от 8 и 10:30 в зала 3 на НДК. Четвърти рожден ден празнува София Лайф Клуб този уикенд. В петък на сцената са канени Акага, Алгоритъм Лайф Бенто, Става, Пив, Sound Solutions, Рут, Мария Елиева и още много. X-Team, Farsi, X-Sonic ще подгряват канадските рап машини Swollen Members, които идват в София този петък. Макар групата да има доста фенова у нас още от 90-те години, сега ще ги видим за първи път в рамките на европейското им турне, което подкрепя чисто новия албум Beautiful Dead Machine. Дългоочакваният дебютен албум Skate After Death на хардкор бандата Пирания ще бъде представен в петък в Grindhouse. Пирания са добре познати на феновете с безумните си концерти, които направиха през последните 2 години, така че който отива знае какво да очаква. В събота Хамасул правят парти на 4-ти километър с вход свободен. Специален гост е Дисфония от Гърция. Партито е подгряващо за предстоящия Broken Balkans Fest и закрива клубния дръмен бейс сезон. Вече се минава на открито. И една изложба за неделя. Нов поглед към света на изкуството търси поредицата от изложби Другото око. В Горгони в депото или Апоклипсис сега в Софийска градска художествена галерия може да видите около 100 произведения от различни течения от 19 век до наши дни. На едно място са събрани творби на класика Иван Мърквичка и авангардиста и бунтар Иван Мудов. Здравей, Белослава, и много ти благодаря, че прие поканата на Get Weekend тази седмица. Кажи ни в какво настроение те намираме, как се чувстваш? Много добро. Боря се всеки ден със себе си и винаги успявам да ми е добро настроението. Плюс това така се стичат обстоятелствата в моя живот, че правя неща, които обичам и не правя компромиси с дните си. Какви са акцентите в музикално отношение около теб? Върху какво работиш? Какво се случва? С кои музиканти? Не спираме с моите колеги Живко Петров, Антони Рикев, Димитър Семов да прославяме пътя на албума, който излезе миналата година, април месец, когато има защо. И след големите концерти, на които се насладихме с огромна радост, с които бяхме на сцената с Арена Оркестра, един страхотен малък симфоничен оркестър. Сега вече предизвикателството е да опишем цялата тази музика с по-малко изразни средства, защото големите сцени не са много. Нашата малка страна и наистина е предизвикателство от един голям обширен музикантски формат да го превърнеш в акустичен. Въпреки това да просъществува идеята на музиката, защото вътре в албума, когато има защо, има много жива музика, много лични преживявания, защото ние сме си писали текстовете, Живко музиката и за Ти общо взето винаги пишеш за лични преживявания. Винаги е лична твоята музика. То иначе не знам защо човек бих пял, ако не знам, в смисъл при мен е послание. За всяка песен има история. Наистина. Така че мисията ни е в момента да пътувайки да чуят колкото може повече хора за албума. Къде ще бъдат следващите ти участия? Сега тази седмица на 16-ти ще бъдем в Текила клуб, което е едно дискотечно място, но ние имаме подготвена специално за нощни клубове изключителна програма, в която Живко е в ролята на диджей. Музикантски диджей, защото той пуска в реал-тайм семпли, които ние сме си правили и наистина става страхотен купон в един момент, т.е. покриваме и такъв формат нощен, а пък на следващия ден сме тотално различна формация. Значи това е на какви дати се падат? На 16 е в Текила, на 17 сме в Мазе, където ще се радваме на тотално акустична сцена в формация с Антони Рикев, отново Живко Петров и Росен Захариев, който свири там и перкуси, и тромпет.
и сме абсолютно сляли се и с чистите звуци на музиката. Там сме абсолютно акустична среда. Тоест това са крайностите, в които ние непрекъснато се движим, което е страхотно предизвикателство, защото срещаме различна публика. Това е чудесно, но имате различна аудитория. Да, от електронна и клубна, защото аз имам и фичеринги с клубната публика и с диджей, както и в акустична среда, в тотално фестивални формации, които можеш да си позволиш само ексклюзивно на места, на които само меломани слушат. А ти работиш си с гост-вокалисти, кои са те? Ами, най-добрите. Най-добрите гост-вокалисти, които не са и даже гост-вокалисти, защото ние сме абсолютно... Аз дори се уча от тях. Те са едни големи гласове. Това са Елена Кокорска и Александър Славчев. С тях вече повече от 3 години крачим по сцените и когато ги поканяте и да ти пеят с мен, което за мен е чест. Искам всички да знаят за тях и скоро ще научават все повече и повече. Мислила ли си понякога да смениш амплуато си на изпълнител с това на актриса, например? Киното и театъра не са ли те привличали така по-силно и по-особено? Доста твои колеги сменят двете неща. Аз изповядвам идеята, че всяка жаба трябва да си знае гьола. И че който е учил да бъде актьор, е учил за това с сърце и душа. Който е учил за това да бъде музикант, е учил за това пак с сърце и душа. Аз съм израснала по театралните салони, в гримьорните. Цялото си детство съм мерила перуки, съм се гримирала с гримове. С часове съм зъзнела по салоните театралните, докато майка ми репетира и нямам капчица влечение към този начин на живот, освен към театралното изкуство и киноизкуството, защото те са нещо свято за мен. Много ми харесват и мога само да се възхищавам на артистите като артисти, но мисля, че за мен щастието за сега е да правя музика. Хората те познават като човек, който винаги се причастен към добрите и благородни каузи. Какво обаче не знаят за теб? Ами не знаят, че обичам да готвя. Не, и това го знаят. Не всички. Не знаят, че не обичам да се гримирам, че не обичам да нося лак, защото имам чувство, че се задушават пръстите ми, имам някаква фобия с лаковете. Напомняш ми на едно парче на Нова генерация. За едно момиче, което така не обича да се гримира и да носи лак. Те са велики, така че надявам се да... Аз изповядвам изцяло негативизъм към женствеността. Не изцяло, но не обичам червило и то ми мирише. Никога не давам да ми слагат червило. Т.е. това може би хората не знаят. И може би затова много от гримьорите, с които работим, не ме обичат. Но пък по-скоро са свикнали с този друг тип каприз. И така, мисля, че жената е чиста и хубава тогава, когато е без грим и гола. Имаш една прекрасна дъщеря Божидара. Да. Страшна красавица. А мислила ли си за второ дете? Не съм мислила. Уважавам жените, които раждат, но има жени за всичко. Аз съм жена за много други неща. И искам да изследвам света като такъв във всичките му цветове, сцени. Имам още много песни да изпея. Божидара, дала съм своя принос към планетата, едно страхотно дете. Грижа се страшно много за нея, ежедневно сме заедно. Аз едвам се справям с нея, така моли с още едно дете. Много ти благодаря за това интервю и за времето, което ни отдели и ти пожелавам много успехи. А вие хора слушайте когато има защо и бъдете на 17 в Мазе и на 16 в Текила. Да. Идва лято, пролета отмина, остава музиката, любовта и само добрите намерения.